Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Здравейте с новините по света и у нас в 8. Бедствено положение ще обявят в Нова Загора след лятната буря с нощи. Включваме сега Стоян Радев, който ще ни каже как се събужда града след опустошителното бедствие. Здравей! Добро утро от Нова Загора. Днес в Нова Загора е обявен неучебен ден, защото има щети по училищата след снощните щети, след снощната буря. Щети има по жилищните сгради, има счупени прозорци, керамиди, растителността е на земята, спасено е и семейство от автомобилът им. Няма данни за пострадали, а виждате и самите тук полицейските автомобили са им счупени прозорците, счупени са и светлинните им сирени. Въобще всичко наоколо има и щети по сградите на полицията, но не само и растителността е на земята. Селско-стопанските култури също са с големи щети, но днес ще стане ясно, след като спре да вали, доколко какви са щетите. Днес кода за валежи отново тук е червен, а с нощи са изстреляни 100 ракети по градоносните облаци, съобщиха от полигона за борба с градушките. За трети път се случва през защитата ни да преминават клетки, които са огромни по размер и единствени клетки. Това страшно много прилича на торнадо. Защото още през април месец клетката имаше живот повече от 3 часа. Онзи ден, когато работихме по една клетка, която се създаде около Свищов, също беше повече от 3 часа живота. И сега беше в София, там възникна и стигна до Черно море. И това е една единствена клетка, а проявленията след нейното преминаване са като при преминаването на фронт, което е нещо, което не е характерно за нашите райони въобще. Продължава и бедствието за жителите на пострадалите села във Велико Търновско. Стотици семейства се опитват да поправят щетите, които пороните дъждове и градушката нанесе на домовете им. Отново започват да вали там, което вероятно ще затрудни разчистването, както и работата на комисиите, които описват щетите. Включваме сега Зорница Илиева с подробности. Добро утро! Добро утро. От едно от пострадалите, най-пострадалите села в Велико Търновско, това е село Шереметия. Наистина дъжда започва. Преди малко беше доста силен и хората наистина се плашат, тъй като нито може да продължи разчистването на всичко, което е погром в техните къщи. Покривите трябва да се разчистят. Това обаче ги оголва напълно и буквално започва да вали в техните къщи. Много неспокойно на нощ са имали. Както и жителите на останалите 5 села. Особено в тежко е положението и в село Капиново. Хората спешно се нуждаят от контейнери, от жива сила, помощ за разчистване. След това започват техните големи тревоги. Откъде ще намерят пари, за да направо някои от тях построят къщите си наново, особено покривите при това спешно. Да не говорим, че повечето от тях нямат абсолютно вече и автомобили. Вижте какво казаха още те. Трябва да бъдат установени щетите, за да се поправят. В селото е погром. Това, което се случи тук, трябва със сигурност да бъде отнесено към по-отговорни хора и да се задействат. В много от къщите се налага жива сила, която трябва да бъде организирана от общината. Вчера започнахме с комисия къща по къща, издават се протоколи, хората са компетентни от община Велико Търново. Надяваме се днеска, но вече оптимизма ми зеда така, гледайки времето. Днеска или най-късно утре, ако да приключим с протоколите.
Нелека ситуацията в Великотърновските села. Продължаваме да следим в новините. Продължава и срещата на G7 в Италия. Специален гост днес е папа Франциск, който ще произнесе реч за изкуствения интелект. Въпросите за Китай и миграцията ще бъдат в дневния ред на лидерите на страните от G7 през последния ден от разговорите им днес. Папа Франциск ще участва в няколко двустранни срещи, включително с президентите на Съединените щати и Украина, Джо Байден и Владимир Зеленски, както и с турския държавен глава Реджеп Тайип Ердоган. От зоопарка в Дортмунд дойде предсказание кой ще бъде победителят от откриващия матч на Европейското първенство по футбол. Тази вечер един срещу друг се изправят домакините от Германия и Шотландия. Според орангутана Валтер, срещата ще бъде спечелена от германския национален отбор. Валтер има опит от предишни световни европейски първенства, но дали този път е познал изхода от двубоя, ще разберем тази вечер. В 22 часа започва прякото предаване от Мюнхен, което ще можете да проследите по БНТ1. Подробности за времето и температурите днес ще ни каже след секунди Павлета Терзийска, следващата ни емисия в 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.